Днес вие за къде пътувате? За Берлин. За Берлин. Предполагам сте запознати с технологията на преносими батерии? Да, имам някакви познания, но не е по-добре и вие да ми кажете какво предлагате. Да, естествено. Това е Бетал, марка, която тепърва навлиза в България. Идеята е да запознаем хората с тези преносими батерии, като те са с 3 жака. Сега ще ви извадя и ще ви покажа. И новонавлизаща компания. Идеята е да се сложи на много различни места, като ресторанти, търговски центрове, на летището, както сме в момента, и хората да могат да използват устройствата така, че да ги взимат от едно място и да ги оставят на друго. Така че да може да вземете примерно от летището и прибирайки се да оставите на някоя метростанция, в някой ресторант, някъде около вас, за да е лесно и да ви е удобно. Вие бихте ли се възползвали от подобен тип услуги? Да, разбира се. Звучи много добре и улеснено е. Искате ли да ви покажа как се вадат батериите? Да, мога да ви кажа, даже да ми демонстрирате. Ето аз, ако искате, ще покажа с моя, вие може да опитате след това. Идеята е да се сканира QR код. Този QR код отваря страница и батерията излиза, може да я вземете, ако искате. Да я разгледате. Като наобратно, когато обърнете, тази батерия има 3 жака, основните за телефон. Да, предполагам. Зависи какво е гнездото на телефона. Да, точно така. В зависимост от модела телефон се използва този съответния жак. Примерно за iPhone е този, за по-новите iPhone е този до него и за други. А този е най-стария, но още се употребява, така че е абсолютно полезно. Идеята е да се вземе тази батерийка, да се използва и когато прецените, че сте свършили работата си с нея и сте достатъчно заредени, да я върнете. Ами да, звучи много добре. Може да ми демонстрирате, да ми покажете точно как става. Така се взима и така се включва телефона. Ето може да вземете и да видите. Сега телефона се зарежда. Това е идеята. Не се налага. Единственото, което може да се наложи понякога, тук има едно копче за включване. Само него натискате и друго от вас не се изисква да сте с правилния жак и с телефона си в ръка. Така че да може да го заредите. Това е. Благодаря ви много за информацията. Вероятно ще се възползвам. Да. Много добре звучи. Мога ли да ви помоля да попълните анкета при желание? Тя се отнася отново за възобновяемите източници на енергия и може да попълните с 5 въпроса. При желание може информация за контакт да оставите, но е анонимна, така че ако не желаете, не е нужно да оставяте информация. Да. Ето сега приберете си.